живеем на тепето. Виж колко е мръсно там. Виж къде ние живееме. Виж малко. Виж другите имат туалета, ние нямам. Това е от циганите. Да ядат каквото не ядат. И ти какво ме гледаш, моя циганко? Какво ме гледаш? Да ти скарам ли очите? Да ти скарам ли така ли очите? Да те убивам ли? Виж колко красиви и че няма красиви къщи. Само това е красиво, да каракдътик е. Много каракдътик. Виж това фаргон малко, виж малко. Виж къде живееме, виж кучетата. Виж малко, виж какво става тука. Всичките и булгари, и цигани, да умрете. Да гебердисате. Cuma'ya sessiz Allah'ından dilo. Kalacılar gözlerinizi çıkın. Hazır mı? Виж какво ще ви кажа. Виж кучетата. Ние къде живеем? Виж колко са. Виж. Много е грозен. Да. Виж. Гид. Виж малко. Яла да ти покажа. Buradayım ana. Maya neredeyim? Виж колко е мръсно. Виж. Да, много е така. Я. Айде, hazır.